Най-лесният начин да стартираш онлайн бизнес е да продаваш това тук. Но преди да ти кажа какво точно е то, трябва да знаеш нещо много важно. Винаги, абсолютно винаги, когато стартираш онлайн бизнес, има риск. И остави какво ти казват другите хора в интернет, колко е лесно, как може да започнеш да печелиш 1000 евро всеки месец, буквално без да имаш никакви умения. Това са глупости. И повечето хора, които стартират онлайн бизнес, всъщност губят адски много пари преди изобщо да видят резултат от техния бизнес. И въпросът тук не е дали ще има риск. Риск винаги ще има. По-интересният въпрос е как по дяволите да намалиш този риск за теб, така че да бъде възможно най-нисък, близък до нулата. И точно тук много хора се провалят. Решението всъщност е много просто. Не рискуваш твоите лични пари, а рискуваш парите на другите хора. И има един цитат, който в момента адски много се тиражира в интернет пространството, че по време на златната треска най-много пари са изкарали не златотърсачите, които са копаели златото, а търговците, които са им продавали кирки. До тук добре, но как по дяволите да направиш така, че някой да ти плаща, докато ти развиваш онлайн бизнес с неговите пари? И отговорът е съвсем прост. Продаваш услуга, а не продукт. Иначе казано, продаваш кирки. И сега ще ти покажа как точно става това. Първо трябва да разрешим най-важния въпрос, а именно кои точно ще бъдат клиентите ти. В момента абсолютно всеки, включително и ти, щом си кликнал на това видео, иска да прави пари от лаптопа, без шеф, без офис, без работно време и ако е възможно с помощта на изкуствен интелект. Основно има 3 типа хора, които стартират онлайн бизнес. Тип номер 1 – търговецът. Това е човек, който иска да продава физически или дигитални продукти. Дрехи, обувки, храни, напитки, аксесуари, кукли, лабубо и каквото друго се сетиш. Вариантите са 2. Или ги произвежда сам, или пък иска да ги внася от третия свят, така наречения дропшипинг. Тип номер 2 – мечтателят. Това е човек, който има уникална по неговите думи идея за мобилно приложение, апликация или уебсайт. Убеден е, че е измислил новия Airbnb, Tinder или Uber. Проблемът е, че в 99% от случаите тази идея е обречена на провал. Защо? Защото той не си отговаря на най-важния въпрос, а именно откъде точно ще дойдат потребителите и клиентите на въпросното приложение. И той самият не разполага с милиони долари, които да инвестира в платена реклама. Тип номер 3 – експертът. Това е човек, който вече изкарва пари в реалния живот, но иска да пренесе своя бизнес в онлайн пространството. Фитнес треньори, адвокати, майстори, сладкари, почкаджи и така нататък. Всичките тези хора имат добри умения в това, което правят, но често не разбират абсолютно нищо от онлайн присъствие, продажби и маркетинг. До тук добре, но какво е общото между тези 3 типа клиенти? Всички те имат нужда от онлайн присъствие. Това е нещото, което ще им помогне да намират повече клиенти и съответно да продават повече. Но какво всъщност представлява онлайн присъствието? Най-общо казано, то се състои от 5 различни компонента и сега ще ти кажа точно кои са те. Първо, уебсайт. Независимо дали говорим за продажба на фония, лендинг страница, онлайн магазин или чисто презентационен уебсайт, някой трябва да го изгради от нулата. Повечето хора от тези бизнеси не разбират абсолютно нищо от уебсайтове. Второ, социални мрежи. Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, LinkedIn, как точно работят техните алгоритми, постове, кое, как и защо трябва да се качва. Отделно пък трябва да бъдат създадени визии като банери, аватари, картинки и така нататък. 3. Маркетинг. Това е може би един от най-важните компоненти на онлайн присъствието. Още преди да започнеш своя онлайн бизнес, трябва да имаш ясна представа как точно ще го монетизираш, какъв ще бъде бранда, как точно ще се отличава от конкуренцията и така нататък. 4. Реклама. Колкото и не ти се иска, в днешно време е почти невъзможно да развиеш онлайн бизнес без да плащаш за реклама. Тук говорим за Meta Ads, Google Ads, работа с инфлуенсъри и други. 5. Видеа. Всеки един бизнес, независимо какъв е, в днешно време трябва да присъства в социалните мрежи. Равносилно да създава кратки и дълги видеа. Някой трябва да измисли концепцията за видеото, да напише скрипта, да го заснеме и след това да го обработи. И точно тук идваш ти. Тези 3 типа хора, за които ти казах по-рано, това са модерните златотърсачи. Те искат да яхнат вълната на онлайн бизнеса и да копаят злато. Ти обаче няма да копаеш злато, а вместо това ще им продаваш кирки. Или иначе казано, ще изграждаш за тях тяхното онлайн присъствие, като използваш тези 5 компонента. Между другото, планирам да пусна отделно видео за всеки един от 5 компонента, така че ако решиш, може да се абонираш за канала. И тук повечето хора си мислят: добре, в такъв случай значи трябва да стана експерт в едно от тези 5 неща. Например, да правя уебсайтове или да сглобявам видеа. Но това всъщност е грешно. Пълната стратегия е да станеш експерт и в 5 неща, като ги научиш на по-ниско, но практично ниво. Но защо? Защото тогава може да предложиш комплексна услуга. А комплексната услуга почти винаги е по-скъпа. Например, ако някой има нужда от уебсайт, най-вероятно може да му вземеш около 500 евро. Обаче, ако ти изграждаш цялото онлайн присъствие, тогава може да му вземеш от 2000 евро и нагоре. За клиентите винаги е в пъти по-лесно и по-изгодно да общуват с един човек, а не с 5. Истината е, че ти трябват около 20% технически умения. Тоест да можеш да правиш въпрос
въпросните 5 компонента на прилично ниво, много често с помощта на изкуствен интелект. Другите 80% от уменията обаче са много по-важни. Маркетинг, комуникация с клиентите и продажби. Защото ако не можеш да продадеш себе си, абсолютно нищо друго няма значение. Реалистично след 2-3 месеца вече ще си научил достатъчно и ще си стигнал до ниво, в което ще можеш да взимаш клиенти сам. Оттам нататък вече може да се учиш с чуждите бизнеси и чуждите пари, без да рискуваш абсолютно нищо твое. И ако се чудиш защо по дяволите някой ще наеме мен, при положение, че може да се научи сам да ги прави тези неща, още повече с помощта на изкуствен интелект е толкова лесно, отговорът е съвсем прост. Тези хора са заети да развиват собствените си бизнеси. Представи си как те спират да работят и започват няколко месеца подред да учат нови технологии. Това нещо е напълно възможно да ги остави без пари. И точно за това в живота винаги продавачите на кирки печелят много повече пари. Знам го, защото аз самият работя това от години. И сега въпросът ми към теб е: ще копаеш или ще продаваш?